Здравейте, нашият следващ лектор се казва Радослав Станков. Той е уеб програмист повече от 10 години. В момента основно разработва с Ruby, JavaScript и Objective-C и участва в доста open source проекти. Добре, така вече се чувам. По-силно отколкото искам, но се чувам добре. Така, както при малко казахме, аз съм Радослав Станков. В интернет може да ме намерите като Ръ Станков, обжето това са местата. Работих в един стартъп, в който имаме много такива забавни котешки логота. И по принцип в компанията, която работи, се казва Product Hunt и тя започна като един много такъв нормален статичен уебсайт. Не, обзето това, което най-вероятно всички сме правили, но с времето някои неща прераснаха и започнахме постепенно да ставаме почти single page app. В смисъл почти сме стигнали изцяло да сме single page app с server-side rendering. И по време на този процес всъщност видяхме какви проблеми имаме с това и сега ще ви прекарам набързо по някои стъпки, които минахме. Примерно, както казах, това е сайта на Product Hunt. Ще центрираме, нека видим примерно какви данни ни трябва, за да може да направим тази страничка в момента. Значи за по-лесно ще махна малко ненужни елементи, просто за да е по-бързо. За да рендираме един такъв ред, като single page app, най-вероятно трябва да направим един AJAX request, който да ни вземе данните от нашото API. И като стандартни хора бихме направили един API request, който да е get, API, дай ми постовете за тази дата, върни ми име, върни ми tagline, върни ми колко хора са гласували, колко хора са коментирали, някакъв URL, картинки и Hunter ID. Hunter ID, при нас наричаме Hunter, хората, които са постнали данните. И правим този API request, всичко изглежда 6. Обаче, после се заглеждаме и тук горе и виждаме, че всъщност за юзера ни трябва картинка. Нали, и се чуем сега как да я вземем. Ако искаме да сме по-пюър, ми ще направим още един API request, който ще кажем, окей, отиди, вземи данните на юзера, той ще ми върне името му, хендъла му, нали, за да знаем как да го отворим, като го кликнем, някаква снимка с аватара му, и всичко това ще е добре. Обаче, ако се замислим малко, какво правим? Имаме един REST клиент, имаме един REST сервер. Правим първия request, взимаме някакви постове, примерно 20, и след това правим още 20 реквеста за всеки един от тези юзери. Това е, меко казано, не работи. В смисъл, това е, не става. Тое, нека пробваме втори начин. В смисъл, първия път пробвахме, всичко горе-долу стана, нека видим втори начин. Втория начин е, към всеки пост, най-вероятно винаги ще ни трябва данните за човека, който е качил този пост, за неговия хънтър. С това нека просто ги ембеднем вътре в пост request. Нека сложим името, хендъла, картинката и абсолютно всичко. Ние сме щастливи, живота е песен, продължаваме да си да работим. До момента, в който не се появява мобилния ап. И там апа е супер, изглежда същото. Значи, че ще работи до момента, в който в апа не се появи и тази дивотия. Защо по дяволите имаме двама души тук? Ами, значи единият човек е човека, който е поснал нещото, а пък другия е кой е направил самия продукт, който е това постче. Нали, тези неща, вече почваме да чуем, окей, какво да правим? Не е хубаво, ама ще го направя набързо, ще ги сложа и тия данни в нашия request. Най-вероятно ще ни трябват. Уеба ще тия данни няма ги ползвам, а ние ще сме добре. И връщаме се ние в уеба, продължаваме да се работим и идва още един user requirement, появяват се и тия джиджавки тук. Тия неща, окей, сега, до сега ги нямаш тия данни, трябва да ги покажем. Мобилния ап не трябва, ама нека да го добавим. Ето, тук ще добавим още неща. И може да сетите как тази история продължава да се развива с времето. Обзето нашия API request започва да става като това куче. Мисля, че отдавна му е времето да напусне дома си и да отиде някъде другаде. Нали? Един много голям проблем при този approach е, че постепенно, че не знаете откъде да започвате. Започвате от края и след това оставате в ситуация, където нямате изход. Окей, нека пробваме трети път. Каза, че трети път е всичко е за късмет, всичко ще е 6.
Окей, оглеждаме се и виждаме, окей, значи трябват ни някакви данни от сървъра за десктоп клиента, за лаптоп клиента, трябват ни за мобилния клиент. И добре, защо просто на всеки не даваме това, което му трябва? Ще имаме един endpoint, ще имаме един фичър. Ще имаме втори endpoint, ще имаме втори фичър. Ще имаме трети endpoint, трети фичър. И така нататък. И това също не работи. Нямам време да показвам защо с времето това нещо не работи. Обзето това е единия фичър, това е втория фичър, третия, четвъртия. Някъде тук вече почва да се скапва. Е, окей. И обзето това в момента е state of the art. Това е в момента големия проблем, когато имаме някакъв сървър и клиенти, които всъщност им трябват просто данните. Сървърът не е responsible да рендира тия данни. Добре. Нека се върнем при тази картинка. Какво стане? Значи, проблемът в своята същина е, че сървърът дава някакви данни на някакви клиенти, обаче той въобще не знае тия клиенти какво правят с тия данни. И по принцип не би трябвало да знае. Но какво ще стане, ако просто тия клиенти вземат да си кажат, окей, аз искам тези данни, аз искам някакви данни, които може да ми дадете. Сега, нека се фокусираме върху телефона. Това е телефонния ни ап. Какви данни ни трябват, за да рендираме телефонния ап? И наш ни трябва user ID, tagline, волтове, hunter, с картинки. Тук, примерно, ни трябват някакви URL-и. Това е най-чистото. Добре, нека махнем гадостите. Обзето, сървъра трябва да върне и тези данни на клиента. Защо? И обзето, това е нещо, за което ще говоря днеска. Това е GraphQL всъщност. Това, което GraphQL прави е, че имате един endpoint, който е GraphQL, и в реквеста на този GraphQL правите едно тъй наречения GraphQL query, в което клиента казва, дай ми този шаблон данни и сървъра само попълва дупките. Сървъра казва, окей, трябва ми пост. Окей, тук ще върна пост. Постът е с ID 1, супер. Ще намеря поста с ID 1. Окей, имам ID, ще го попълня дупките. Общо взето, това е целият GraphQL. Вие му давате един шаблон от данни и GraphQL просто попълва този шаблон. Всеки клиент си дава данните самичък и сървъра му ги връща. Няма данни, които не ни трябват. Клиента винаги знае, че тия неща работят. В смисъл, толкова е просто общо. Сега, значи, какво също е GraphQL? Нали? Това изглежда супер, ама малко и ме обърква. Значи, GraphQL той е език, той не е технология. Значи, това е един език, който Facebook общо го ползват от 2012. Значи, абсолютно всеки от вас, който ползва Facebook, използва техното вътрешно GraphQL API. Идеята е, че във Facebook, че GraphQL е просто client-side library-то, което прави тези реквести. Вътре в нашата система ние имаме един layer, който си добавяме тип дефинициите, т.е. какво GraphQL ще експозне и нашия application code. Нашия application code може да е всичко. Може да е JavaScript, Ruby, Perl, C, Assembler и други такива неща. Това, което GraphQL е, че той е просто транспорт механизма. Той просто казва, окей, за да си GraphQL compliant сървър, трябва да покриваш спецификацията. На Facebook open source тази спецификация, той е просто спецификация. Един GraphQL сървър трябва да се държи по този начин. Какво има на този сървър? Каква е технологията? Дали една, дали са две, дали са три? Дали данните, които ги използваме GraphQL сървъра, са едно към едно с нашата database структура или са тотално различни, дали примерно GraphQL примерно ходи до някакви други 20 сервиса и събира неща, нали, GraphQL не се интересува. То е просто този леер от спецификацията. Нали, реално, идеята, която те са имали, е доста проста. Хората ще пишат client-side библиотеки. Вие ще можете да ги ползвате, защото всеки GraphQL сървър ще работи. Ще имате за iOS, ще имате за Android, ще имате за JavaScript, за Web, ще имате за примерно, вашия Ruby сървър, ще говори с някакъв Perl сървър по GraphQL. Вие ще използвате някаква сървър-сайд библиотека на вашия език, където ще си експознете типовете в GraphQL. И обзето това е. Нали, basically всички библиотеки, които са в момента в GraphQL, представляват една функция. Накрая GraphQL стига до една проста функция, която казвате за този string, което е GraphQL query-то, върне ми този набор от данни. Така,
малко high level, значи това е в повечето GraphQL-и, използват просто един single endpoint, който е GraphQL и вие пайпвате всичките си данни там. Нали, той не е точно библиотека, това е протокола. Нали, вие може да правите каквото си искате с него, защото си е чист код. Нали, той не се интересува от сървъра. Това, което другото забавно е, че той е strongly type. В смисъл, никой клиент няма право, като направи request за данни, които не съществуват, сървъра има точно определен behavior, какъв error трябва да върне на този клиент. Така че по този начин, вие когато си пишете клиента, знаете, че вашия сървър ще ви върне правилните данни. Или поне се надявате. И правите client-specific query-та, т.е. за всеки клиент се прави, си пише нали, query-тата за данните, които на него му трябват. Няма повече данни, отколкото ви трябват. И данните са иерархия. Данните може са много, колкото си искате дълбоки. Нали, проблемите, които те са които се опитват да разрешат с GraphQL-а, са, както първо показах, N плюс 1 API query-та. Вместо, примерно, да ходите и, вашия UI да събира данни от тук, да прави 12 заявки, вие правите един endpoint, който връща всичко, което ви трябва. Много лесно може да добавите кеширане там. Той също така решава проблема с API response bolt-а. Това, което е... Има един код смел, който се появява напоследък, нарича се client first API client. Много често, когато видите някакво REST API, много лесно може да видите кой е бил първия клиент, който е бил правен заедно с това API. Защото има някакви полета, които нямат никакъв смисъл да са там, но просто iPhone клиента му трябваха тия данни и ние ги сложихме там. Също така, тъй като GraphQL е strongly typed, той е, има автоматична документация. Самия GraphQL има вградена документация, която с малко ще ви покажа. И също така GraphQL, това, което поне ние в момента като мислим за да го въвеждаме, ни помага всъщност така да си изясним структурата на нашата система. Защото когато използваш REST API, ти го правиш доста набързо. Докато с GraphQL имаш тази свобода, в която почваш да мислиш, окей, има ли смисъл тия 20 таблици да са 20 неснати ресурси или може да са един ресурс? Или е той един модел, има ли смисъл да е един модел или може да са две неща? Което е интересен side effect. Но сега нека покажа малко код, защото тия повече неща бяха абстрактни. Това, което ще ви покажа е как изглежда дефинирането на GraphQL за Ruby. Как изглежда? Нали, това е, тази библиотека не е писана от Facebook, това е open source библиотеката за Ruby, доколкото знаме на 100% compliant с спецификацията. И какво правим? Дефинираме си query type. Query type, има два query type в GraphQL. Query, изненадващо, и mutation. Нали, query може да се сетите. Аз искам да взема тия данни и нали, какви данни се връщат. Mutation, ами това са, нали, ние хубаво взимаме данни, ама трябва да ги поменяме. И това е query-то. Това е това, което преди малко ви показах. Правим query. Казваме, че това е името му е query, защото това ни е рута. Значи, тъй като GraphQL, защо се казва GraphQL? Защото всъщност той е един граф от типове, както с малко ще покажа. И това е рута, query-то. Има някакъв description, който надявам се в вашия случай да е по-дескриптивен от този. Description-а се използва, когато query-вате за документация. В смисъл, в самия GraphQL са вградени механизми за документация, механизми за deprecation и всякакви подобни приятни неща. Така, доказваме, че основният ни query ще има поле post. Полето post ще ни върне post type, т.е. постовете винаги ще връщат post. Няма да ни връща никога new, ако има грешка, ще си гръмне както си е по стандарта на GraphQL, се върне грешката в този error, но винаги ще ни върне post type. Нали, описваме, че това не е поста. Има един аргумент. Аргумента е ID от тип int. И това е ID-то на поста. Тоест, както в този пример тук добавих. Така. Ето е това е аргумент на GraphQL-а.
Абсолютно всеки атрибут има такива аргументи, с които може да правите много яки неща. И тук атрибута е IDs от type int. И това вече е магията. Има една функция, която е resolve, която взима lambda, блок, клас или на какъвто език, каквото си имате, която казва, окей, ако някой иска това поле, как да го намеря? Е, тук кода, който може да сложите, е каквото вие си искате, каквото вие сложите. В случая, аз имам post клас, който има функция find, и тая функция find взима от този аргумент, който е подаден тук, и го намира. Обекта, който се връща от базата, примерно това в моят случай, query базата, минава и GraphQL взима тия атрибути, които му трябват от този обект. Как го прави? Еми, дефинирам, имам post type. Post type е типа на типа post. Какви за външния свят, какви полета използвам от моя post клас? Аз използвам ID, което е от тип integer, title от тип string, vault от type integer и обзето, нали, тия нормалните типове, нищо сложно. Но тук вече имаме доста по-интересни типове. Тук имаме тип hunter. Типа hunter е user type. Това значи, че това поленце е тип user. Как се намира? Ами взимаме от обжекта, нали, това обжекта е поста, който в момента го кверваме за данни и му взимаме неговия user. Как взимаме мейкърите? Мейкърите връща масив, това е малко странен синтаксис, за че връща масив от юзър тайпове. И как ги взимаме? Ми има някакъв property makers и то примерно прави ходи до базата и ги взема тези неща. И query-то, което билдваме е по този начин. Казваме му, намери ми поста с ID 1 от тук. Той идва е тук, намира поста. След това казва, окей, ти ми искаш ID, title, headline, vaults, hunter и makers. Окей, това е пост. Аха, имам ID. ID-то директно го взимам от поста, то е чисто поле. Едно към едно мапинг. Tagline, едно към едно. Стигаме до hunter. Викаме hunter, окей. Hunter е сложно поле. Викаме тая функция resolve. Resolve казва, аха, hunter е той юзър. Вземи ми юзъра. Окей, юзъра е тип юзър. Ходи по типа юзър и така тръвърсва, докато върне всичко, докато напълни този масив или ако не види някъде грешка по пътя. И ходи и почва вече ви попълва. Връща ви каквото вие сте поискали. Ако примерно днеска в iOS апа решим, че няма смисъл да имаме Hunter, просто махаме това поленце от query-то и всичко си е едно. Не се занимаваме с повече глупости. И общо взето това е начинът, по който правим заявки за взимане на дата. Така, това, което е малко по-странното, е как всъщност променяме датата. Защото, нали, REST API-то има, нали, като повече неща, освен че взимаме в дата, ние и трябва да поменим нашата дата. Иначе няма много смисъл. Значи, мутациите са малко странни, първия път мен, като ги видях, си викам, това е шега. Мутацията просто има една ключова дума в GraphQL, която казва mutation, което казва, окей, query-то ми ще поменя данни. Аз няма да взимам данни, аз ще ги поменя. И казвам, че имам функция, която се казва createUser, взима такива аргументи и връща user. По принцип, в началото е малко трудно да се схванат мутациите. Те са нещо, което е малко трудно. Това е един от минусите на GraphQL. Според мен мутациите все още нямат добра стандартизация от типа как трябва да си именуваме и тия неща. CreateUser, UpdateUser, DelateUser. Но като цяло, реално те не са, мутацията като код е абсолютно същата като това, с тази разлика, че функцията resolve създава нов юзър. Но това е малко по-детално и няма да слизам до там. Сега, документацията. Това, което ви казах е, че GraphQL е много як за документация. Защо? Ами, тъй като ние имаме типове, които имаме, имаме един граф от типове, които са дефинирани, и ми значи, че тия неща много лесно може да направим ретроспекция. Всеки GraphQL сервер трябва да поддържа този странен тип, който е две долни черти схема, която ни връща какви типове нашия сервер поддържа. И това е примера на демо проектчето. Имаме query. Какви типове има? Има тип query с полета user, който е от тип non-null, който е с non-null там.
който е, който ни връща юзър, който е от тип object и е така може да травърсваме. И GraphQL сервер по този начин автоматично експозва за външния свят какво е видимо. И когато е, покажем на какво е видимо, Facebook с open source, нали, е един браузърски тул, който се връзва към всеки GraphQL сервер и той има autocomplete, директно преди да прати query-то ви казва дали query-то е валидно и такива неща. Има шаблони, които попълват данните. Просто защото има тази ретроспективна информация. Доколкото знам, Facebook, примерно, имат в тяхното вътрешно IDE, което е базирано на Atom, имат нещо такова, което в чисто на IDE им позволява да правят такива неща. Също така, на база тази схема, може да си представите автоматична генерация на класове за клиенти и такива неща. Веднъж това експознато дава страшно много възможности. Няколко интересни трика с GraphQL. Нали, основата е горе-долу ясна. Но GraphQL има доста вградени трикове, които са доста полезни. Примерно един много голям проблем, който съм виждал в много приложения, е размера на картинките. Колко от нас не са се ядосвали, когато дизайнера покаже картинка, която е с някакъв нов размер, който за първ път го виждаме и в който нямаме такава снимка генерирана никъде. И в единия момент трябва да казваме, окей, ние поддържаме 15, 20, 45, 48 и 30 размер снимки. И какво правим с сапито си, когато имаме различни снимки? И още повече, какво правим, ако не сме достатъчно находчиви, че сме си направили URL-ите на снимките да са guessable, така че примерно клиента, като вземе едно базов адрес за снимка, да може да си го попълни. Или ако да използваме външен сервис за ресайз на снимки. Нали, виждал съм, и то даже в нашото публично тълпи, това ме малко ме е срам от това, експозваме към всеки юзър един тъй такъв списък с снимки, които се поддържат, което е пълна глупост, но няма как. GraphQL решава този проблем по много удобен начин. И това, нали, както казахме, имаме Hunter. От Hunter има аватар URL, което е поле. Така. Обаче, всяко поле в GraphQL може да взима аргументи. И тези аргументи имат дефолтни стойности. Така че, реално, аватар полето може да бъде и функция, на която и се подава размер size. Ако не го подадем, ние даваме някакъв дефолтен. Но тук подаваме, окей, дай ми аватар с размер 100, дай ми аватар с размер 400 и ми ги мъпни към и тия полета, които не съществуват в GraphQL, не съществуват на моя сервер, но моя ап ги ползва. Small и big аватар. Нали, това мога кръстя Smallfoot, това мога кръстя Bigfoot в клиента. Нали, сервера тези неща няма да ги знае. По този начин, вие може примерно да е тук на името, да имате аргумент. Окей, това име да е capitalized, да е lowercase и някакви такива полезни функции, които ще ви спестят копиране на логика от клиент и сервер. Защото когато се пише single page, в много случаи, нали, хората се оплакват, да, ама имам един и същи код на клиента, имам един и същи код на сервер, които правят едни и същи неща, което се получава просто защото данните, които се дават, са дават твърде суров вариант или твърде опечен вариант. Нали, пак е някакъв баланс там. Друг много интересен трик с GraphQL са фрагментите. Фрагментите са идея, че всичко е много яко. Аз мога да си опиша абсолютно всичките дълги полета. Обаче, какво става, ако имам, примерно, някаква социална мрежа, където имам приятели, общи приятели, всякакви приятели, а пък всичките в моята система са юзър? В GraphQL може да кажете в query-то, в самото query, когато клиента казва, аз имам фрагмент, който се казва юзър, той има ID, name и profile снимка с размер 50. И навсякъде, където търся приятел обект, ми върни някой от тези юзери. По този начин, вие вътре в клиента може да си направите тотално различна класова структура от тази, която ви е на сървър, от тази, която ви е в веб приложението, от това, която ви е в десктоп клиента. И да. Като цяло, нали, това са основните трикове, които GraphQL има сам по себе си. Но GraphQL не живее сам. В смисъл, нали, все още туловете са млади, но примерно
Фейсбук прати едно друго нещо, което е доста набира популярност последните две години. Това е React. И Фейсбук има тия две технологии. GraphQL имаме React. Как да ги свършим? И затова те направиха едно нещо, което се казва Relay. Което логото му е така. И аз с моята цяла креативност описвам връзката между GraphQL и Relay по този начин. Не знам дали те са мислили да го правят така, но моята арт натура реши да го направи така. Какво представлява Relay набързо? Relay е просто са предефинирани няколко React компонента, в които се дефинирате наречения контейнер. Това е компонента, който ви точи данните, който ги подава на компонент POST, който рендира данните и в него си описвате. Тук имам фрагмент, който има GraphQL, който има е този GraphQL query. GraphQL query. И това, което контейнер компонента прави, е, че тръвърсва цялото дърво от React, събира всичките и тези фрагменти на едно място, прави ги в една голямо query и целият ви single page app се рендира само с едно query, като когато вие, примерно, промените юзър аватара тук, той не чупи юзър аватара тук. Той му обединява данните. И като цяло Relay е доста нов, не знам дали е до production ready yet, надявам се на момента, в който решим да го ползваме да е, иначе има много в боля. Но е един пример за екосистемата, която може да се породи от това, че GraphQL е малко по-флексибъл от REST. И нали, тия неща всички са много хубави. Ама трябва да може да се види, нали? Затова имам едно малко демо, да ви покажа горе-долу това как работи на практика. Или се надяваме да работи, защото нали, никога не знаем с демотата. Така, къде ми е браузъра? Така. Значи връсваме към грешния монитор. Така. Стана е на фулскрин. Yes! Така. Сега, ако не се разчекна, всичко ще е супер. Значи, това е на Facebook Tool, нарича се GraphQL. И това е едно IDE, в което може да си опишем, да си правим GraphQL query, което да се рънва. Цялото това нещо работи на релски сървър. В слайдовете по-нататък ще ви дам линкче към релс сървъра, да си видите самото демо как работи като код. Сега нека видим някои хубави неща. Примерно query. Сега идвам тук и то ми показва нещо червено. И пускам си празно query, естествено няма нищо. Окей, пишем user. И трябва да го аутнокомплитне, ако съм натиснал правилния шорткът, който не мога. И сега тук примерно пишем user node. Не, use user. И примерно казваме user с ID 4, което няма да съществува. Искам да ми върне просто ID и пускам го. А, той сървър умрял, бе. О, боже. Само една секунда. Това са рисковете на живото предаване, колкото и да си добре подготвен. Така. Само една секунда. Че Rails не е от най-бързите бутвания. Така. Айде, събуди се. Да. Така. И махме това. И ето го, имаме query. Идва тук. Пишем, нали, user. Има ID с ID 4, от което идва тук. Искаме да ми го върне. И ето и тук ни описва, както виждате, има някакъв autocomplete. И тук казва, нямаме такъв user с ID 4. Защото съм направил, че юзър всъщност може да е new. И ето тук с ID 5. Но този юзър мога му взема постовете. Ако успея да казваме пост. И на тия пости ми искам name ли беше полето, не беше ли? И не, name doesn't exist. Ето един стандартен ерор в GraphQL. Обяснява ви, че няма поленце, каква е локацията. Естествено, това нещо може да се смени и да се дава нещо по-цивилизовано. И слагаме title, избираме го и
може да видим всичките постове. Това, което ужасява някои хора е, че тук може също да кажем пак юзър, може да кажем пак ID, и това ще ни върне... А, не, то беше хънтър, сори. Да, то ми го аутокомплитва, че е хънтър, но кой да види. Нали, връщам хънтър, който е същия юзър. С това мога отново да кажа, всъщност, върни ми постовете. И както се сещате, може така да се стига до доста далече. По принцип за това трябва сървъра да сложи някакви ограничения, да каже, примерно не можеш да правиш повече от 5 нива надолу, да има кешинг, но това вече е на код ниво. Само да покажа за някой код снипет, ако успея да си намеря курсора. Нещо по-интересно, мутацията. Примерно, ако искам да направя един юзър, казвам юзър, create юзър, с име, handle, и казвам, че това е, нали, една проста сървърна функция. Нали, това е една форма на RPC. Казваме, че имам функция на сървър, която се казва създай юзър, и тя ми връща някакъв юзър от тип юзър. И на този тип юзър, щом е тип юзър, аз мога да му направя query. И мога да му... Ето, something entering during the query. Validation, handle already exists. Нали, имаме грешка. Ето сега вече нямаме грешка, имаме нов юзър. И обзето това е горе-долу, което ви трябва да започнете. Сега ако успея да се пусна слайдовете, ще е много хубаво. Не. Пусна долу. Да. И разбира се, като всяко нещо, GraphQL си има проблеми. Нали, не са много сериозни според мен, но са проблеми, които хората трябва да знаят. Нали, все пак спецификацията е все още нова. В смисъл, пуснаха и юни месец, така че все още няма някакви major revision-и. Нали, те го ползват от 2012-та, но като вече е публично, ще станат малко по-интересни. Мутациите са малко странни в началото, особено ако не сте свикнали да работите с RPC-базирани неща. Все още липсват best practices. В смисъл, все още няма... Нали, всеки, който си е правил GraphQL, си ги е правил както си го прави. Нали, все още е на тази exploration вълна. На някои хора това много им харесва, някои хора това много го ненавиждат. Интересно е какво ще стане с large dataset. В смисъл, ако примерно направите нестване до 5-6 нива, е окей. Okay. А какво стане, ако неснете 100 нива, 200 нива, 300 нива, 400 нива, 500 нива? Затова ще трябва просто на сървъра да си сложите някакви настройки. Нали, според мен, нали, лично според мен, GraphQL е нещо, което следващите няколко години ще се ползва доста, докато не дойде нещо по-хубаво. Така, презентацията е, може да видите на този адрес тук. Сигурно и в сайта на конференцията ще има. Sample кода е качен също онлайн в моето репозитори с sample код. Има два sample кода, един е на Node, другия е на Ruby. Горе-долу са два различни проблема, решени по един подобен начин. И да, благодаря за вниманието. И ако ви се радвам, ако имате някакви въпроси, имам време за тия въпроси, предполагам. Преди да преминем към въпросите в залата, искам да попитам, имаме ли въпроси от интернет? Ама ние в интернет ли бяхме? Ужас. Аз нямаш да говоря такива глупости, ако бяга, ако знаех, че ще ме подкасват. А, идеално. Добре, нямаме въпроси, видях там. Добре, до тук видяхме нещо подобно на REST API. Каква е... Така, какво би ни накарало да мигрираме към това, а не да си използваме стандартния REST? Ами, от това обзето проблема с стандартния REST е, че сървъра определя каква да е формата на респонс. По принцип, може с REST да кажеш, примерно, върни ми този тип от данни, но е доста ограничено по начина, по който се дава. Това, което GraphQL ти дава, в сравнение с REST, от една страна е Type Safety-то, защото имаш строг тип от сървъра, а не е като някой девелопер ми смени типа на полето в REST-а да не мога да го хванем после. И другото е, че, както казах, сървъра не... Най-големият проблем, който се вижда при много REST клиенти е, че сървъра знае твърде много за това какво му трябва на клиента. В смисъл, много често можеш да видиш този проблем, един сървър,
кой е бил първия клиент, за който е било дизайнено този API. Особено ако е internal API. Internal API-тата в това отношение са доста трудни и доста стават гадни доста често. Докато с GraphQL клиента е този, който казва на сървъра какво му трябва и сървър му го предоставя. Това е основната разлика. Имаме ли още въпроси? Имам два въпроса. Реално, когато в query-то се иска колекция, сървъра има ли възможност да я върне наведнъж? Тоест, за всеки един от постовете ли ще се вика върни ми поста или ще се направи... Така, значи има два... Значи, като цяло, в повечето хора правят просто две поленца. Едното е върни ми пост по ID, другото е върни ми пост по, примерно, пост, който е с над 10 волта. И едното връща масив, другото връща един пост. Тоест, поест браеш два типа просто. Не, не, имам предвид, за един юзер искаме да върнем всички постове. Да. Тогава в сървъра като една заявка ли ще се изпълни това? Ами както го имплементираш на сървъра? Реално GraphQL екзекютва е този resolve блок. Какво слагаш ти там, зависи от твоята сървърна имплементация. Може да е една заявка, може да сложиш примерно нещо в Rails, което да ти, нали, в Rails има такава възможност. Леко анализираш заявката и виждаш, аха, ще ми се върнат 10 поста, ще ги лоудна преди самата заявка. Мерси. Това беше интересно с фрагментите всъщност. Има ли възможност някакви данни да се реферират, а вместо да се копират няколко пъти, ако се налагат едни и същи данни? Ами, поне доколкото съм виждал спецификацията, не. Реално използваш фрагменти за това нещо и то ти реално всеки фрагмент се експандва. Идеята при експанда е, че имаш едно към едно маппинг и не ти трябва клиента да ходи да търси, окей, имам един масив с ентитита и върни ми ги пълни. Това е идеята като цяло. Тоест има възможност чрез тези фрагменти да се реализира някакъв подобен механизъм на референции точно вътре в рамките на... Да, точно така. Горе-долу така се получава на практика. Нали, не е била тая основната идея, но може да го направиш така. Да, защото идеята на Hypermedia as the engine of application state, нали, като е в REST-а, е всъщност да можеш да навигираш из пространството на ресурсите динамично, следвайки линковете, които получаваш. Ами да, значи в GraphQL да. Това е направено с схемата. Ти реално куерваш този схема куерито и той ти казва, окей, това е всичко, което имам. И на база схемата ти вече си навигираш. Да, добре. Значи т.е. тази схема всъщност позволява на клиента да се адаптира към промените на схемата, която е на сървър, за да няма tight coupling. Т.е. клиента трябва да може да интерпретира схемата при промените. Ами, по принцип, да, по принцип може да го направи. Идеята повече на GraphQL е сървър да се адаптира спрямо клиента. Mm-hmm. Нали, клиента казва, на мен ми трябва тия данни, напълни ги. Да. Докато в хайпермедията идеята е, че сървъра казва, аз имам тия данни, кои от тях искаш. Да, благодаря. Други въпроси? Тогава нека благодарим на Радослав. Предполагам, че ще можете да го намерите някъде навън, ако се сетите за още нещо или просто искате да поговорите с него. Абсолютно.